Добър вечер и със спортните новини от мен Илиан Койчев. Започваме емисията с български футбол. Варненският Черноморе ще започне лятната си подготовка на 14 юни. Двама футболисти напуснаха тима, а капитанът Георги Илиев подписа новия си договор. Треньорът на Черноморе Илиан Илиев ще събере отбора на 14 юни за първа тренировка от предсезонната подготовка на тима. В първите дни моряците ще преминат медицински прегледи, като до 22-ри футболистите ще тренират във Варна. Основната част от подготовката на Черноморе ще се проведе в Банско. Лагерът започва на 23 юни и ще продължи до 6 юли. В зимния ни курорт варенци ще проведат няколко контролни срещи, като все още част от съперниците се уточняват и ще бъдат обявени на по-късен етап. Междувременно ръководството на клуба обяви напускането на двама състезатели, чието договори изтичат в края на месеца. Това са нападателят Марек Кузма и полузащитникът Фабио Мартинш. 29-годишният словак пристигна на тича през лятото на 2016 година, като в престола си при варенци изигра 62 мача, в които отбеляза 13 гола. Португалецът Мартинш пък подписа с Черноморе в средата на месец април тази година, изигравайки 5 мача от плейофната фаза на шампионата в Първа лига. Друга новина отчитава на варенци е подписването на нов договор с капитана Георги Илиев. Най-опитният футболист на моряците е на четвърто място сред рекордьорите, посещи с зелено-бели екип с 287 мача. Отборът на Спартак Варна записа първия си успех в основния кръг на надпреварата Шампионска лига по плажен футбол, надигравайки френския първенец Марсилия с 5-3. Носителят на титлата на България, НФК Спартак, стартира по великолепен начин участието си в Шампионската лига по плажен футбол. Възпитаниците на Симеон Христов надиграха първенеца на Франция Марсилия с 5-3 в португалския град Назаре. Родният тим изоставаше в резултата до четвъртата минута на последната трета част, но прояви страхотен характер и се поздрави заслужено с успеха. След първата третина французите водиха с 1-0, а през втората част те стигнаха до още едно попадение. Соколите заиграха силно, като тимът изравни с попадения на Илиан Илиев и Павел Адамов. След отсърдена дуспа обаче Марсилия отново бе напред в резултата за 3-2. Това не сломи шампиона на България, който разчиташе на две много опитни чуждестранни попълнения. Гъркът Константинос Папастатополос и шампионът на Англия с Арсенал Теренс Боул. Именно състезателят от южната ни съседка изравни се страхотен удар, а Филип Филипов осъществи и пълния обрат. Французите натиснаха в опит за продължение, но секунди преди края Папастатополос завърши перфектно контратака, вкарвайки за втори път топката в мрежата за крайното 5-3. Следващият двубой на варенци е срещу шампиона на Чехия Теплице, който в другия сблъсък от първия ден в групата бе разгромен от европървенеца Брага с 14-2. В следващата фаза продължават първите два тима от всяка група. Волейбол. Националният отбор на България при мъжете се прибра от Китай, а националките ни отлетяха за следващите си мачове в Азербайджан. Националите по волейбол се завърнаха уморени от дългия полет от Китай, но в приповдигнато настроение. Двата успеха над Китай и Аржентина в първия турнир от Лигата на нациите даде повече увереност на състезателите преди домакинството на Русия, Сърбия и Австралия тази седмица. Двобоите са от 1 до 3 юни в зала Арена Армеец в София. За нас най-важно направихме две победи от 3 мача, което ни дава така едно самочувствие на домашния турнир да излеем с по-голяма увереност и ако може наистина да направим още две победи, ще бъде много хубаво. Страхотно впечатление с изявите си направи и диагоналът Николай Учиков, който се завърна след дълго отсъствие. Удоволствие е страшно да играеш, да си с тези момчета, да се чувстваш част от един страхотен отбор. Винаги е било удоволствие и пак продължава да е. Разбира се, оценка за постигнатото даде и селекционерът Пламен Константинов. Специалистът поясни и върху какво ще се наблегне в тренировките следващите дни. Сервис не трябва. И в тази конфигурация, както сме, ще наблягаме, ще търсим тази лига. Аз го казах, имам, че един от елементите, който трябва да го гоним, е да биеме си на сервис. Защото имаме други слабости, трябва да ги прикриваме с сервис. Българските национали имат актив от 5 точки и заемат 8 място във временното класиране и към този момент с един от 4-те отбора с 2 успеха в лигата. Заключителните двубои от надпреварата ще се проведат във френския град Лил от 4 до 8 юли. Място там ще си осигурят първите 5 от крайното подреждане, които ще се присъединят към домакина Франция.
Матчът между България и Азербайджан в сряда е ключов за националния ни отбор по волейбол при жените. Срещата е от голямо значение за достигането на лавиците до финалната четворка в Златната европейска лига. Само преди два дни тимът ни победи същия съперник в София с 3-1. Да бъдем така с този ентусиазъм заредени, който играхме до момента, да се пренесе и утре и наистина да с това себераздаване, което го показаха момичета с този трепет в очите им и тази позитивна емоция, която имаха, да се пренесе и навънка, да не се стъписаме. Единствената промяна в състава е свързана с Добряна Рабаджиева, която е контузена. На нейно място бе повикана Борислава Сайкова. Много пъти сме играли в тяхната зала. Срещу тях наистина има от всякъде подкрепа. Надявам се отново да завършим с победа и да се върнем триумфиращи и щастливи. Българският отбор започна турнира превъзходно, като записа 3 победи в първите си 3 мача. След двубоя в Баку, на момичетата им предстоят мачове с Украина и Португалия. За Спорт он Ер, Ваня Симонск. Националният отбор на България по художествена гимнастика също отпътува за предстоящото европейско първенство в Испания. В отлично настроение и с широки усмивки. Състезателките от националния отбор по художествена гимнастика заминаха за Испания. За момичетата от ансамбъла напрежението е повишено заради големите очаквания към тях, но това ги кара да вярват още по-силно в успеха. Надявам се да се изиграем състезанията както можем. Хубавото е, че вече сме играли в тази зала. Публиката много ни подкрепеше, предполагам и се надявам отново да е така. Стефани Кирякова заема мястото на Теодора Александрова, тъй като последната все още се възстановява от травма в ходилото. Нямам търпение да изживея още по-големи емоции. Надяваме се залата да е още по-препълнена и публиката да е много шумна и много да ни подкрепя. В индивидуалната надпревара България ще бъде представена от Катрин Тасева и Невяна Владинова, а техните амбиции и мечти също се простират далеч. Амбициите са да покажем най-доброто от себе си до момента, което сме изработили и да се борим за медал в многобоя. Европейското първенство ще се проведе от 1 до 3 юни в испанския град Гуадалахара, а участие в него няма да вземат Турция, Чехия и Германия. Дано се върнем толкова усмихнати и щастливи. Очаквам много тежко състезание, с много силна конкуренция. Момичетата са в много добра форма, спокойни са, направиха много добри тренировки последните дни, здрави са. Надявам се да успеем да представим по възможно най-добрия начин композициите. За Спорт он Ер, Ваня Симонск. Продължаваме с художествена гимнастика, с поредните успехи на варненския клуб Грация. Поредните си страхотни успехи постигнаха младите състезателки на спортен клуб по художествена гимнастика Грация с президент Кристиана Генчева. В София, в рамките на 26-тия международен турнир Купа Левски и приз Маргарита Рангелова, младата варенка Гергана Стефанова зае второ място на въже и на обръч, при девойки младша възраст до 10 години. В друга международна надпревара, а именно 11-тото издание на Приятели на Бургас, Грация постигна много добри резултати. Първи места за двата ансамбъла за деца до 10 години. Като в същата възраст при индивидуалните изпълнения бяха заслужени и два златни медала на въже, 8 сребърни и 3 бронзови. При девойките младша възраст индивидуално бяха постигнати 1 първо, 5 втори и 1 трето място, а при старшата 3 първи и 2 втори позиции. По време на петото издание на Републиканското първенство по масов спорт Гимнастрада Зона Север, талантите на Грация в категория Детска градина и тези на възраст между 7 и 10 години заслужиха втори места, а при най-големите, тези между 10 и 14 годишна възраст, завършиха на трето място. Още варненски спорт и успехите на състезателите на клуба по ветроходство Черноморе Бриз. Състезателката на спортен клуб Черноморе Бриз Калина Маринова записа четвърта поредна победа през новия сезон във ветроходството. В регата Приморско варенката беше убедителна в клас Лазер 4,7. В клас оптимист Александър Ганев не достигна една точка, за да влезе в призовата тройка. В същото време в Балчик се проведе регата 24 май, където Черноморе Бриз печели 4 златни медала и 1 сребърен. В клас оптимист при юношите младшия първи е Марио Бойков. При девойките шампионка Адриана Петкова, втора Ивет Томова.
В клас кадет първо място спечели екипажа Цветослав Мавродиев и Калина Стоева. В клас лазер радиал шампионка пък е Мариела Николова. Следващото участие на ветроходците от Черно море Бриз е в Европейската купа в клас лазер, която ще се проведе във Варна от 8 до 10 юни. Почина легендарният варенски треньор по бокс Георги Георгиев. Бате Найко бе заслужил майстор на спорта, както и балкански шампион. Той даде на бокса във Варна поколение състезатели и със редица успехи. Екипът на медийна група Черно море поднася своите съболезнования на близките и семейството на Георги Георгиев. Почивай в мир. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.